Снимам. Тик, так, тик, так, тик, Тик, так, тик, так, тик, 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 так, тик, так, тик, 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 так, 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 тик, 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 так, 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 тик, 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 так, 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 тик. так. Стрелките спряха точно в 9. Тик, так, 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 так. клепачът ти трептеше. Тик, так, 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 так. нервен тик. Так, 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 так. тик, так. Так, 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 так. Нервите опънати като стрелки. Тик, так, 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 до так. крайност и до скъсване. Тик, так, а кръста точно в 9. Тик, так, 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 когато так. винаги стрелките циклят. Тик, так, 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 так. някакво нещастие предстои в къщата. Тик, так. Так, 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 так. Не е спряло времето, защото знаеш, време няма, само илюзия за ритмичното отмерване, което лъже, че вървим напред, че се случва нещо, поддържа крехката заблуда, че се движим, а не висим в нищото замръзнали и спрели.